Казвам се Веселин Пенковски, вече магистър, софтуерно и компютърно инженерство и също съм председател на Студентски съвет, Технически университет Габрово. 60 години, почти сме набори, някой казват. Аз, честно казано, откато станах председател и не е заради това, от 4-та година, мога да кажа, не пак казвам само да хваля университета, само хубави неща ми е дал този университет и може би някой го съзнава това късно или след като завършат, но тук ще имат не само възможност хората да се изградят, без зависимост каква специалност са избрали, имат достатъчно свободно време да си имат хобита, да си намерят работа, да придобият опит и да се запознават с хора, колкото и да сме малък град, не сме нали като София, ама и тук си купонясваме и правим си разни събития, не сме толкова скучни. Казвам се Кристина Георгиева и съм в Технически университет Габрово, втора година, в специалност комуникационна технология и киберсигурност. Искам да пожелая на всички студенти, преподаватели, на ректора, на всички декани да сме здрави, да си помагаме, да сме все така сплотени и да продължаваме да се радваме на нашия прекрасен град. Мога да пожелая на университета още 60 години, голям да порасне и всичко хубаво, естествено, на всички други преподаватели и на всеки човек и на студентите, да, няма само на преподавателите да казвам хубави неща.